РЗИ Ямбул възстанови изнесените мобилни кабинети за вакцинация срещу COVID-19. Десетки жители на селата Ботево и Роза в община Тунджа се възползваха от услугата на регионалната здравна инспекция в Ямбул. Във връзка с писма на Министерство на здравеопазването организираме от тази седмица и мобилни кабинети за имунизация срещу COVID-19 по различни населени места, като преди това уведомихме с писма кметовете на общини, така че те да информират своите съграждани. Извършваме и безплатни изследвания за COVID, както при нас, в нашата лаборатория, в нашия кабинет за COVID-изследване, така и с тези мобилни екипи, които ще извършат имунизация, ще предлагаме и изследвания за COVID-19 на лица, които имат желание, които имат симптоми или пък просто такива, които искат да се тестват и нямат достъп до лаборатория. Списъци с желаещи се подават всеки петък от кметовете на населените места в област Ямбол. Целта е трудноподвижните и възрастни хора, които нямат достъп до лекар, да могат да се вакцинират или изследват на място.